Здравейте хора, днес ще играем Squid Game, новия мод, нали, съответно. Той не е мод, той е релута, обаче с нов мап. И в момента е времето да кажа, че ако решите да купувате примерно някой от тези скинчета, или направо целият бъндъл за 3000 V-Bucks, 12 скина, идвате и пишете сак Мечока, и нали с него купувате, да помагате така на мен и на Мечока. И нека преминаваме към самото клипче. Преди това да искам да кажа, може да отидете да последвате Мончо в YouTube, мен и Мечока също, и да дадете лайк на клипчето, така че нека се мятаме към видеото. И така, здравейте хора, в момента сме вече в играта. Като гледам, има хора вече, които са си купили скина с сак Мечока. Те знаят какво да използват. Къде скача, момчета? Добре. Имаме нов мап, който сега ще ви го покажа. Ето го. Не кой знае какво, но в момента адски много неща има, които са от Squid Game и ако не си гледал Squid Game като мен и Мончо, ще се фанеш за главата. Ние сме малки марсианчета, че да гледаме такива неща. Какви са те къщички, човек? Squid Game не са такива къщичките. Някакви японски трябва да са. Значи револда в момента е на Japanese тематик. Много е странен. Брат, между другото мен ма кефа. Ладка тя Еми акшеля, то единственото тъпо, че реснаха това ранковете. Не, това е яко, защото... Да, почваш от начало. Аз не съм стигнал на реал, не бях стигнал. Ма нищо да е, този сезон. Ще му покажеш откъде идват извънземните. Едно клипче на марсианица ще се фане за главата най-вероятно. Не мога да строя. Брат, той марсианица харесвам. Аз какво говоря вече. Той принцип писава малките деца в маповете на някакъв български контент креатор. Затова хора, не дейте да се учите от такива аутяги, нали? Не дейте да им гифтвате, не дейте да ги съпортвате, защото виждате какво получавате. Съвни, обиди и още какви ли не неща. Така че не дейте да съпортвате такива хора, които нямат уважение към вас. И се пазете, защото не си дайте личните данни на никой, не дейте да гифтвате на никой. Всеки един контент креатор казва примерно дали ще мога да ти върне гифта или няма да може да ти върне гифта. Аз, например, всеки път казвам, че аз не мога да връщам гифтове. Предупредил съм, така че всеки, който ми гифна, много добре знае за това нещо. Така че... Аз имам 1800 бързи, аз мога да ти гифна, човек е така, защото не е кефи. Момчета, вече да почнем да играем маповете деца. На стримове ще правим раздавания, може би, и награди, както бяхме направили преди. Така че... очаквайте да има награди за напред, говоря. И да. Играйте мапа на Мончо, защото Мончо много заслужава да му бъде игран мапа. Момчета и момичета. Защото вече и момичета ме гледат, так ще не знам как става. метки. На дед. Дед! Това го искам и това го искам синичкото. Искаш ли? Вие за какво сте скарани с марсианеца? Защото псува и лъжа малките дечица, човек. Аз преди 3 дни с него и ми даде нов акаунт. Аз му давам това, което е нов. Какво искаш от човека, дето... И ме блокира веднага. Ти какво искаш от такива хора? Аз съм дет също. Издръж, който е жив, издръж. Добър пламка. Вярвам в тебе. Готови. Тук що сме съживени. Пламчо ни даде нов живот. Айде. Май ще е по-добре да играем на ранкет. Да не играем на ранг. Със сигурност няма да правим изи уинове като Блейз или там. Да, на Блейз. Вие не се бутите при хората, не бъдете като марсианци и африканци, не се бутите на хората. Човек, аз един път бях чул как марсианеца се сложи някакво лапенце и лапто и се хиде. Не знаеш как му се подиграят на марсианеца, бе, човек. Аз като гледам само като му гледам акаунт, защото то си че са купени от километра. Да. Аз поне си казвам, че съм скупен акаунт, брат, да. Не. Беше на малко. Момчета и момичета могат да коментирате в коментарите какво да е следващото клипче, какво искате да видите в следващото клипче. И ние ще го изпълниме. Така, Памчо пак ни съживява. Майка Тереза. Меръшката ма ще умра. Брата ме те много спамят. Не. Нищо, спокойно. И така, здравейте хора, в момента вече сме в игра и отиваме да вземаме оръжие да ги биеме лошите, или ти нас да бият, както става в случая при мене. То сигурно Мончо пак ще ни кери, какво се знае. Дед? Ето чест. Нищо се събира. Мончо се подмазва, ми се струва. Имах чай да имам помпа за малко. Моля те не говори сега тук в стаята. Момчета, на мен има няколко човека.
О, той откъде ми помпа? Брат, нямам нищо. Не бе, човек. Не бе. Те трима ми влезнаха. Казаха ми откъде изгрява слънцето. Вие къде сте, момчета? Идвам. Отзад, внимайте зад нас. Има шанс утре да излезе на Кратовски ракета, между другото. Аз пак няма да имам вибъкс да си я взема. Къде си, Мончо? Кацата дед? Сега ще дойда към вас, момчета. Аз виждам отзад, защото има много хора. Къде са? Дед, хилнах. Деде, тела. Браво, Пламенчо. Не. Не, морте, не. Къде сте? Добре, че не мога да го оцеля, човек. Как не мога да го оцеля? Много зле, човек. Не бяха всичките хора тук. Не, идва. 20 на едно, браво. На малко. Не съм им пуснах, добре. Брат, аз не мога да ги оцеля, защото съм без кросхир. Не ми дава докато съм с OBS. Пак се връща това май. Пред мене. What? Къде са тия, бе? 15. Дет. Братето ми направи Аллах бар. Искаше да се взриви в мене. Някой да има патрони за SMG? Не, намерих си. Елате, момчета. Аз като столна, аз так ми чока на професионал такъв е. Нали? Много добър. Има. Откъде ме хитнаха така? От другата къща, отпред пред мен. Виждаш ли го? Let's see. La полиция. 2 са. Аз идвам. 112? Като полицията. И другия ми влезе отстрани. Маля да ти е тъпо, братле, да ти е тъпо. Дед, чакай, че си търся оръжие. Маля, аз съм на едно точен. Има ли Love Thunder? Някой, ако иска, има тук Love Thunder. Ще взема тази коронка. Хилваме. Между другото, тази игра е много добра, се получава за сега. Да, между другото. Мончо, искаш ли патрони за нещо ти трябва? Не, питам Мончо, ако му трябва. Не, ми трябва Пламенчо. Къде си? Аз нямам нищо за ротейт. Има един там отгоре. На едно. Той там е на едно. Дед, сак ме чока. Дед! Шитон! Dance, bitch, dance. Има коронка долу. Get down, bro, get down. Take jail за лузерите, африканеца и марсианца и всички хейтери. Най-много take jail за марсианеца. Акши, той братовчет му не го харесва. Брат, собствените ти родни да не те харесват, смятай какъв си соп. Между другото, какво значи соп? Страшно опасен пич. Брат, какво аз отпускам какво е да опасен. Страшно опасен пич. Беше викал, че щял да им викал някакви мутли ще да ма биели. Най-много на него да му викна. Те, нали, последния път така бега. Да, той братовчет му потвърди дори. Идвам. Къде? Там има няколко. Отзад, Мончо. Я хитва от бъша. Мата той в бъша, ако не излезе да се бие като мъж, ще го изкарам от тях с плесници. Там ли сте ходили? И един минус 30. Аз съм на 23. Някой има нещо за лайт? Мончо. Аз съм много добър контролер, гледам. Кой? Мончо. Мончо. То сме изкърбите. Не Шитон! Late return to lobby! Ти 3-6 кила сме направили. Ето го там. Крак. Това ма приспамня. Браво, Айде, go to the lobby. Много добра игра се получи между другото. Айде! И така, хора, мисля това да е от клипчето. Първата игра се получи много зле. Тотално умирахме постоянно, но втората игра направихме реванш. Успяхме да покажем колко сме силни. Както видяхте моя контент и на Мончо контента, който направихме, имахме много добри моменти. Убихме доста хора в много важни моменти и много добре се получи. И последно да кажа, ако мислите да си купувате нещо от шопа, използвайте сак мечока, за да ни помагате така на нас адски много. И играйте маповете, защото ще има раздавания. И чао хора, това беше от мен и до нови срещи.